Парламентът прие на първо четене удължителния бюджет. Турция свали още една иранска ракета, летяща към база Инджирлик. САЩ облегчават санкциите срещу руския петрол. Вие сте с обедната емисия новини на телевизия Евроком. Депутатите приеха на първо четене промените в удължителния закон за бюджета. В настоящия вариант удължителният бюджет бе със срок на действие до края на март. За гласуваха 174, 23, против нямаше въздържал се. Против гласуваха от Възраждане. Служебният финансов министър Георги Клисурски представи проекта в парламента. Най-важното, което бих искал да отбележа по отношение на така предложения законопроект за изменение и допълнение, са три теми. Първото, разбира се, е удължаване на действието на сега действащия закон, тъй като в момента неговия срок на действие е 31 март. Най-важната промяна би била този срок да бъде удължен не до 31 март, а до приемането на редовния бюджет за 2026 година, за да се осигури непрекъсваемост в функционирането на държавата и в извършването на всички бюджетни разплащания. Вчера с почти пълно единодушие проектът мина в Комисията по бюджет и финанси. На второ място важни са промените по отношение на разходите на общините, така че общините да имат възможност да извършват повече разходи, отколкото в момента, до размера и на събраните им собствени приходи. И на трето място бих искал да откроя възможността, която се предоставя Министерският съвет да сключи споразумение с Европейската комисия за подписване на договора по механизма СЕЙФ за повишаване на отбранителните способности на България в пълния размер, одобрен от Европейската комисия, до 3 милиарда 261 милиона евро. Благодаря ви. Първо обаче депутатите одобриха решение правителството да внесе законопроект за членството на България в Съвета за мир, международна организация, предложена от американския президент Доналд Тръмп. Сега подлагам на гласуване като точка 4 за днес да бъде проект на решение за задължаване на Министерски съвет да внесе в Народното събрание проект на закон за ратифициране на споразумението за присъединяване на Република България към Борда за мир. Вносители са Делян Пеевски и група народни представители от 11 март 2026 година. Моля, режим на гласуване. Гласували 192 народни представители, за са 110, против са 74, въздържат се 8. Предложението е прието. Предложението получи подкрепата на ГЕРБ, ДПС е Ново начало, Има такъв народ, а също и част от независимите депутати. ППДБ, Възраждане, БСП и МЕЧ бяха против. Величие се въздържа, а групата на АПС се раздели. Един гласува за, 5 против, а 1 въздържал се. От трибуната лидерът на Възраждане Костадин Костадинов предупреди, че властта в Молдова се опитва да премахне културната автономия на българите. Декларацията на парламента, която беше подготвена и която според госпожа Назарян в сряда беше консенсусна и с което се съгласиха всички присъстващи партии на Председателския съвет, без изключение, заявява следните няколко неща. Пълна подкрепа за запазването на административен район Тараклия. Призовава властите на Република Молдова да вземат предвид културните, историческите и етническите особености на район Тараклия и да не допускат да бъдат нарушени или ограничени правата на българската общност. Подкрепя съхраняването на ефективно местно самоуправление. В дневния ред на депутатите бяха вкарани и още няколко допълнителни точки, включително избора на Карина Караиванова за подуправител на Българската народна банка, решение за предприемане на мерки срещу ценовия шок, срещу цените на суровия петрол и природния газ и промени в закона за корпоративното подоходно облагане.
Служебният премиер Андрей Гюров поздрави екипа на кризисния щаб на Министерството на външните работи с успешното приключване на активната фаза на операцията по извеждане на български граждани от региона на Близкия изток и Иран. Той отчете, че България е сред държавите с най-много спасени свои граждани. Страната ни по тези данни е на първо място по изведени хора от зоната на конфликта, една от държавите с най-много организирани полети, и за това не стоят самолети, не стоят протоколи и слотове, за това стоят хората, които са тук в тази зала и не са се прибирали с дни, не са спали, за да могат да направят така, че нашите граждани да се чувстват спокойни, да знаят, че държавата няма да ги остави в трудна ситуация. И аз извадих някои благодарствени писма, за да погледна какво казват самите граждани, които са били там. По думите на служебния външен министър Надежда Нейнски, хората действително са усетили грижа от страна на държавата. Искам да кажа, че обикновено външната политика за хората е нещо далечно. Нещо, което се свежда до Европейския съюз, имена свързани с съкращение, с приети резолюции, с дейността на Организацията на Обединените нации или НАТО. Но по време на тази криза хората на практика видяха какво означава наистина външно министерство, заедно с колегите, тук трябва да кажем и на транспорта, и на туризма, и на съобщенията, държавата, както подчерта министър-председателя, да се грижи за тях. По-рано тази седмица Нейнски съобщи, че над 2600 българи са евакуирани от общо 11 държави от региона на Близкия изток. Проведени са над 15 000 телефонни разговора и са обработени над 6500 имейла. Повече от 100 служители на външното ни министерство и задграничните представителства работиха на 24-часов режим, отчетоха от ведомството. Турските системи за противовъздушна отбрана са унищожили трета ракета, за която се твърди, че е изстреляна от Иран към базата Инджирлик край град Адана, съобщи турското издание Джумхуриет. Ракетата е прихваната малко след насочването й към турското въздушно пространство. През нощта в различни части на Адана прозвучаха сирени за въздушна тревога. Любителски видеокадри показват горенето на фрагменти от ракетата при навлизането им в атмосферата, но не и самия момент на унищожаването й. Атаката е пореден инцидент в региона, след като през последните седмици бяха прихванати други балистични ракети. Заради заплахата, НАТО разположи американски системи Patriot в югоизточна Турция, а радарната база в Кюреджик осигурява данни за проследяването на целите. От своя страна, Техеран отрече да обстрелва турска територия. Корпусът на стражите на Ислямската революция са извадили от строя американския самолетоносач USS Абрахам Линкълн, съобщи Ебрахим Зулфагари, говорител на командването на Хатам Ал-Амбия. Самолетоносачът е напуснал региона и се връща в САЩ, допълни той. Зулфагари не уточни кога се е случило това. Иранските военни многократно са твърдели, че са изстреляли ракети по него. Абрахам Линкълн е един от най-големите кораби в ВМС на САЩ. Той може да превозва между 65 и 90 самолета, включително изтребители и хеликоптери. Израелските военни заявиха, че са започнали нова вълна от удари в Техеран по инфраструктурата на страната тази сутрин на 14-я ден от кампанията си срещу Ислямската република. Военните заявиха, че са ударили над 200 цели в западен и централен Иран през последния ден, включително ракетни установки и отбранителни системи. Френският президент Емануел Макрон отдаде почит на френския войник, убит след атака с дрон в района на Ербил в Ирак. Арно Фрион, главен офицер на 7-ми батальон на Шасър Алпин от Варсес, загина, а 5 други бяха ранени.
Войната с Иран се разпространи в Ирак, след като американски самолет се разби след предполагаем сблъсък във въздуха, а френска военно-въздушна база е в пламъци, като един войник е загинал след атака с дрон. Очевидно е бил ударен хеликоптер и най-малко 6 френски войници са ранени. Президентът Емануел Макрон потвърди рано тази сутрин, че един от тях е загинал. Той подчерта, че тяхното присъствие в Ирак е част от строгата рамка на борбата срещу тероризма. Френските войници там нямат връзка с война или конфликт, допълни той. Саудитска Арабия е прихванала десетки дронове, навлезли в нейното въздушно пространство, съобщи Министерството на отбраната. Тъй като Иран продължава атаките срещу богатите на петрол страни от Персийския залив в отговор на американско-израелските удари. 2 души са загинали след атака с дрон в Оман, съобщиха местни медии. Оманските власти са започнали разследване след атаката. Министерството на финансите на САЩ издаде лиценз, който позволява на Русия да продава суров петрол и петролни продукти, натоварени на плавателни съдове, до 12 март 2026 година. Лицензът е валиден от 12 март до 12 април и се отнася само за петрол, който вече е в транзит. Целта е да се разшири глобалният обхват на съществуващите доставки на гориво, без да се осигури значителна финансова полза за руското правителство. САЩ също така издадоха 30-дневен лиценз за Индия за закупуване на руски петрол, вече натоварен на танкери. Разрешението за продажба не се прилага за транзакции, свързани с Иран или ирански происход. Министърът на финансите на САЩ, Скот Бесент, обясни, че тази краткосрочна мярка е част от усилията за стабилизиране на световните енергийни пазари. Кирил Дмитриев, специален представител на президента на Русия, посочи, че решението от страна на САЩ признава важността на Русия за глобалния енергиен пазар. Тези стъпки се предприемат на фона на продължаващата енергийна криза и нестабилността в Близкия изток, които доведоха до скок на цените на горивата. Въпреки че Европейската комисия призовава за спазване на санкциите, САЩ разширяват обхвата на лиценза, който ще засегне около 100 милиона барела руски петрол. Цените на петрола отбелязаха леко понижение в азиатската търговия днес, след като Съединените щати издадоха временен лиценз, позволяващ на държави да закупят руски суров петрол и петролни продукти, които в момента са блокирани в морето. Мярката, която цели временно облегчение на световните енергийни пазари, доведе до спад на цената на сорта Брент с 0,29 на 100. До $100.17 за барел към 8 часа и 15 минути българско време, докато фючерсите на американския лек суров петрол поевтиняват с 0,65 на 100 до $95.11 за барел. По-рано тази седмица Министерството на енергетиката на САЩ обяви, че ще освободи 172 милиона барела от стратегическия петролен резерв, за да ограничи рязкото поскъпване на горивата след началото на войната с участието на Иран. Тази мярка беше координирана с Международната агенция за енергията, която реши да освободи рекордните 400 милиона барела петрол от стратегическите резерви по света с цел стабилизиране на пазарите. Най-голямата част от количеството, 172 милиона барела, ще бъде предоставена от стратегическия петролен резерв на САЩ. Облегчението от освобождаването на резервите обаче се оказа краткотрайно, заради нарастващите опасения от продължителни прекъсвания на доставките. Иран продължава да атакува кораби в близост до Ормузския проток, стратегически морски коридор, през който преминава значителна част от световната търговия с петрол. Вчера цената на сорта Брент затвори над $100 за барел за първи път от 2022 година, а натискът за ново поскъпване остава силен.
Новият върховен лидер на Иран, Муджтаба Хаменей, заяви в първото си публично изявление на поста, че страната ще продължи конфликта и ще държи Ормузския проток затворен като средство за натиск срещу Съединените щати и Израел. В същото време Саудитска Арабия се опитва частично да заобиколи протока, като пренасочва част от доставките на суров петрол през своя източно-западен нефтопровод към Червено море. А Обединените арабски емирства използват капацитета на собствен нефтопровод, за да пренасочат част от износа си. Компанията Sierra Norma ще обслужва машините за гласуване на предсрочните парламентарни избори на 19 април. Тя спечели двете обособени позиции в обществената поръчка, съобщиха от Централната избирателна комисия. Първата част от процедурата включва диагностика на устройствата, инсталиране на софтуера и техническа поддръжка в изборния ден. Втората позиция покрива логистиката и транспорта на машините до избирателните секции в страната. Дружеството традиционно осигурява техническото обезпечаване на вота, като често се явява единствен кандидат в процедурите на ЦИК. При организацията на предходните избори възникнаха публични спорове между институцията и фирмата заради проблеми с специализираната хартия за отпечатване на разписките. Тогава от компанията заявиха, че поръчените ролки не отговарят на изискванията на принтерите и определиха действията на комисията като целенасочена политика срещу машинното гласуване. Решението на ЦИК за избор на изпълнител може да бъде обжалвано пред Върховния административен съд в 3-дневен срок от публикуването му.